Фотосите са подбрани от специално жури в София, а резултатите обявиха на пресконференция днес народният представител Христина Христова и областният управител Антонио Георгиев, по чиято инициатива се проведе конкурса. Първо място Радослав Радославов Вълков на 17 години от Бяла Слатина, училище СОУ Васил Левски. На второ място е Александър Маринов на 16 години от Природо-математическата гимназия в град Враца. А на трето място е Мартин Цветанов на 15 години от СОУ Христо Ботев, град Враца. Възрастова група над 18 години. На първо място Боян Пищиков. На второ място Васко Врачовски. И на трето място Биляна Кънчева. Най-добрите работи, показващи красотите на манастирите във Врачанска област, избрани от творбите на всичките 31 фотографии, ще бъдат подредени в специална изложба в сградата на Европейският парламент в Брюксел. Това става със съдействието на народният представител Христина Христова. За откриване на експозицията ще пътуват и двамата победители в конкурса. Според Радослав Вълчев, човек не може напълно да открие великолепието на манастирите, без да е вярващ. Наистина да, защото самият творчески процес на заснемането и с емоционалната обстановка, създадена около такъв културен паметник, наистина са в един синтез и затова можем да кажем да. Другият победител, Боян Пищиков, също е пленен от красотата на всички врачански манастири. Тези манастири се намират на изключително красиви места, прекрасни места са. Вдъхновявате с начина, по който изглеждат, красиви са и ми доставяше удоволствие да обикалям и да снимам. Творбите на други двама наградени в конкурса, Васко Врачовски и Биляна Кънчева, ще бъдат включени в календара на областна администрация за 2008 година. Днес беше връчена и специална награда на Кирил Андровски, който е представил по-особен поглед към манастирите в област Враца.